Понякога храната не е просто начин да се нахраним. Понякога тя е утеха, бягство, приятел в трудни моменти. Всички сме имали дни, когато избираме парче торта, защото това ни кара да се почувстваме по-добре, поне за миг. Но после идва тежестта, не само в стомаха, а и в сърцето, защото знаем, че не тази торта ще запълни празнотата, която чувстваме. Емоционалното хранене е много повече от физическа потребност. То е начин да избягаме, да се скрием от болката, самотата или стреса. Но ние не сме това, което ядем, когато сме уязвими. Ние сме повече от моментите, в които се опитваме да намерим утеха в храната. Истинската утеха идва, когато започнем да се вслушваме в себе си. Когато осъзнаем, че заслужаваме любов, грижа и уважение, които не се намират в чинията пред нас. Ето няколко стъпки, които може да ни помогнат. Разпознай емоциите си. Понякога е трудно, но ако се запитаме как се чувстваме наистина в този момент, ще разберем, че не е гладът ни кара да посягаме към храната, а нещо по-дълбоко. Вместо да реагираме импулсивно, можем да си дадем 5 минути и да решим дали наистина искаме това, което е пред нас. Често тази пауза е всичко, от което имаме нужда, за да преосмислим избора си. Намери други начини за успокоение – разходка, медитация, обаждане на близък човек или дори писане в дневник. Всички тези неща могат да ни донесат същото успокоение, но по по-здравословен начин. Изгради здравословна рутина. Когато имате стабилна рутина с редовно хранене, по-малко вероятно е да посягаме към храната в стресови моменти. Подготовката на балансирани ястия може да помогне да избегнем импулсивните избори. Усети тялото си. Преди да посегнем към храната, можем да затворим очи, да поемем дълбоко въздух и да се вслушаме в тялото си. Често емоционалният глад се усеща различно от физическия. Например, като усещане за напрежение или тревожност, а не като истински глад. Започни дневник за емоциите и храненето. Писането за чувствата и моментите, когато се появява желание за емоционално хранене, може да ни помогне да разберем какво го провокира и как да реагираме различно в следващия път. Награди се с нещо друго. Понякога се нуждаем от малко внимание и грижа за себе си. В такива моменти можем да се поглезим с нещо, което не е свързано с храна. Например, топла вана, разходка или някакво хоби, време за ново хоби. Създай подкрепяща среда. Добре е да имаме около себе си хора, на които можем да се доверим и с които да споделяме трудните моменти. Понякога един разговор може да премахне нуждата да се успокояваме с храна. Практикувай себеобич и търпение. Това е процес, който изисква време и разбиране. Всеки малък успех е крачка напред. Трябва да сме търпеливи към себе си и да празнуваме дори малките победи. Включи хранителни добавки. Няколко вида хранителни добавки могат да помогнат за контролиране на емоционалното хранене, като влияят върху стреса, подобряват настроението и регулират нивата на кръвната захар. Някои от тях са магнези, омега-3 масни киселини, витамини от група В, ашваганда, хром и други. Aquasource предлага морска енергия, омега-масни киселини, бифидус и ензими, които биха помогнали за излизане от този цикъл. Ти можеш да го направиш и всяка стъпка, която предприемаш, е напредък. Отпусни се в това ново начало. А аз ще бъда тук, ако имаш нужда от подкрепа. Благодаря, чао и до скоро!